What? Попна си Детрингъра. Детрингъра, спай тука! Помощ, бро! Окей, имахме тъп спай. Кой е спая, бро? Кой е спая? Извиняй, Митко. Ще се започне. На... Армоса. Какъв рандом фрито пеме снайпна с пистолет, бре. Чай, това ще бъде хора. За вас. Да. Не просто. Изведнъж ми дойде фаза. Еми, на мен ми дойде изведнъж, веки, представи си на мен. На мен какво ви да ви казвам на вас, че трябва повече пари, така че... Не ми каза какво правя. Рандом пунч, бе. О, Хрис, биха да. Окей, това е Final Take, ара. Не, тъцуш! Бързо, последен! Окей, ара. Не, крит! Че да крит! Много е на тука, бра. Какъв вечер от наш отбор, къде се казва I Eat Sawdust. Нали за това решил да игра на това, ман? Спомням си. Изобщо не се обръщат иначе. Сериозно? Да, останава там тия своя телепорт. Да ти извадят с това днес. Але, ело меле. Але.